Идеално ли? Работи там? Добре. Готови ли сме да почнем? Добре. Скъпи слушатели и зрители, здравейте! Днес на гости ми е Захари Карабашлиев. Господин Карабашлиев, здравейте! За мен е изключително чест и удоволствие да ми бъдете на гости. Здравейте! Как сте? Добре съм, вие как сте? Добре Събираме съм. се в Благоевград на една много хубава среща, бих казал, с интересни теми и дискусии, които предстоят. Да. Разкажете ми, тези дни вашият роман Рана взе наградата Златен лъв на Асоциацията на българската книга в категория за най-добър издателски проект с най-голяма обществена значимост. Какво е така усещането да получите тази награда? Наистина един отзвук от този хубав роман. За мен голямата награда е резонанса, който романа предизвика у хората и от тези, които вече са го прочели. Защото това не може да го предизвикаш. Можеш каквато и да е книга да публикуваш, да направиш каквато и да е реклама искаш, колкото и скъпа да е, но най-голямата реклама в цял свят за една книга се остава от уста на уста. Когато я прочетеш една книга, да я препоръчаш, да искаш да говориш за нея, да я дискутираш. И в този смисъл голямото признание дойде от това, че хората искат срещи с книгата, с мен и с тях. Освен това и срещи, в които да се видят очи с свои съмишленици, читатели с сходни интереси. Приятно ми беше, разбира се, да получа наградата, но това не е било никога моя цел, не самоцел. Една от основните теми в книгата Една от основните теми в вашата книга е саможертвата. Разкажете ми малко повече за това. Има много теми в нея, доколкото успях да прочита, но тя е една от основните, може да се каже, саможертвата на един български войник в началото, разгара на Първата световна война. Той, разбира се, събирателен образ на много български войници. Хора на ваша възраст, 18-19 годишна възраст, нагоре-долу старци, които в един момент от България, един момент от историята на България, именно 1916 година, 15-та преди това започва войната, Първата световна война, жертват всичко, връщат се от университети в чужбина, където учат, където могат да останат в безопасност. Връщат се от Америка, от Германия, от Австрия, от Франция, от къде ли не. За да участват в тази война, която е изключително вдъхновяваща за самите тях. Това е война, свързана с големия национален идеал на България, а именно обединението на българските територии, Тракия, Македония, Добруджа. Няколко години преди това България, заедно с съседите ни, Сърбия и Черна гора, Гърция, водят една много сериозна, много истинска, много справедлива война, която е Балканската война 12-та година, последвана от една много излишна, много ненужна, много кръвопролитна война, междусъюзническата война, от която България излиза много губеща. И Първата световна война е една възможност на България да поправи тази несправедливост с отнетата Добруджа, с долу Македония, Източна Тракия и така нататък. Което не се получава така, както сме го искали. Но без саможертвата на тези момчета, които са дошли откъде ли не, защитават тая кауза, без саможертвата на българските жени, които по това време отглеждат, челят 6, 7, 8, 9 деца, работят на нивата, работят у дома, отглеждат деца. Без тази саможертва на тези българи ние нямаше да имаме и това, което имаме сега. България беше разпокъсана между Румъния, Гърция, Сърбия и щеше да бъде разпокъсана и унищожена. На практика тези хора спасиха това, което имаме сега в България. Успях да прочита кратки откази от книгата, които са публикувани онлайн, слушайки ваши други гостувания, когато тя излезе преди месец и половина, два, ако не се лъжа. Месец и половина.
И наистина настръхнах от това, което успях да прочета. Много силни неща. Това ли е съдбата на България в тези години? Както вие казахте, едно тежко време на избори, на много саможертви. Виждаме както вие казахте, десетки мъже, стотици бих казал, които се връщат от чужбина. Как повлиява това на самочувствие? Има ли, вие сте успяли да се докоснете и до исторически документи на Йовков, на Дебелянов, на други офицери от българската армия? Има ли едно приподигнато настроение, едно желание така, за отплата, да се каже, към съседните държави, предвид развоя на междусъюзническата? Имало го е това, да. Плюс едно усещане, една ярост и едва ли не мъст към подлата постъпка, тогава те така наричат, на румънците, които влизат от север и приобщават цяла Добруджа към тях. Румънците всъщност маршируват без да им се оказа съпротива отгоре от Дунава до София, почти до София. И нашите предци искат да си възвърнат Добруджа и да отмъстят за тази несправедливост. Но когато те побеждават, запомнете го това, българския воин няма тази мъст, тази злост, която може да очакваш. Това ли не ги наричат диваци и какво ли не. В България дава възможност на десетки хиляди. Има една статистика, че са 176 хиляди военнопленници. Тоест България се грижи не само за собствената си войска, която е близо милион. Можете да си представите милион войска. Не само за нещастното положение, в което са българските жени, деца и така нататък, но и за военнопленници, чужди военнопленници, които са причинили злини, са избивали българи и така нататък. Се отнася към тях хуманно, се отнася човешки с тях. И в българските военни болници се лекуват рамо до рамо, легло до легло, и това съм го описал в книгата. И българин, и румънец, и руснак, врагове, едни до друг, играят карти, четат книги, знаят езици, особено офицери интелигентни. И това е добре описано в българските мемуари на военни от това време, в писма, в спомени, дневници. Това съм го проучил много внимателно и съм го предал така, както е било. Може да се каже, че българският войник е един от най-доблестните и честни, които са срещани някога в историята и предполагам срещи до днес. Бъдете сигурен, че е така. Българският войник от една страна и българският офицер в многократните проучвания на всякакъв вид военни престъпления, които са се извършени по време на междусъюзническата война, от комисията на Дейл Карнеги, който 14-та година прави една голяма комисия и изпраща, за да се установят къде има военни престъпления, какво се е случвало. Изводите са много еднозначни. Българското командване е било хуманно към всички. Няма го този институционален натиск за военни престъпления или каквото и да е. И това е много достойно. Българското офицерство по това време, особено в началото на войната, е пример за достойни, интелигентни хора, които са с правилното отношение към войната и към хората. В бойното поле в Добруджа се пренасяме на Павецата в София, тъй като книгата ви преплита една друга кратка, макар и кратка любовна история на един студент по право Сава и една дъщеря, която е родена в Германия, на генералска дъщеря. Разкажете ми малко повече за това нещо. Как се промени любовта? Една тема, която е винаги актуална в нашия живот. Как се променили любовните срещи, тъй като предполагам и вие сте проучвали доста? Не са се променили кой знае колко. Винаги този интерес от едно момиче към едно момче, едно момче към едно момиче, това е химия. Там няма какво да се промени. Променят се начините, по които това се е случвало, по които се общуват едни с други. Но не чак кой знае колко. Не са си писали SMS-и, но са си писали писма. Не са си... Примерно са имали срещи, на които
така в заведения или където могат да все пак пред хора, пред други хора, с които са пиели чай, са си общували, са си говорили, като са разделили, са си давали, са пишели бележки, които си ги четат, примерно, които се прибират от дома, които са по-интимни, което не е кой знае колко по-различно от това да пише или СМС, нали? Така е, да. Да, много ми беше интересно да вляза в тези отношения и беше много красиво. През годините сте се занимавали с различни неща, живяли сте в Щатите, занимавали сте се с продуцентство, с драматургия. Били сте и водещ в Радио Шумен. Може да се каже, че сме и колеги. Правили сте си проучването. Какво ви даде журналистиката на вас и всъщност какви възможности дава тя за вас? Интереса към другия. Интереса към хората. Интереса към чуждата история. Към историята на някой. Това не е малко. Един така бърз въпрос. Културата ли ще спаси света? Ако може така да се каже. Виждали сме как през годините, независимо от политическата обстановка, винаги се поддържа един активен културен живот по целия свят на различни места. Културата няма да спаси света, това със сигурност. Но културата може да помогне на хора, които достигнали до определена власт, могат да спасят света. Или културни хора, ние не можем да очакваме лоши, човеконенавистни политически решения. Така че дай Боже по-културни хора, които влизат в властта и оттам помагат на народа си, на нас, обикновените хора, да живеем по-добре. През 2017 година във Варна учредявате първият български международен фестивал, литературен, насочен към основно юношите и младежите. Трябва ли те да бъдат така мотивирани, модерната дума, която не е много българска, но промотирана литературата след тях да четат повече, защото забелязваме, че все по-малко младежи четат и се насочват към книгата като средство за информация и начин, от който да се откъснат от другия свят. Не сте прав за това, че все по-малко хора четат. В сравнение с 10-15 години много повече млади хора четат сега. Тоест всичко останало сте прав, но за това не сте. Тоест статистически вече погледнато все повече млади хора четат книги, обсъждат ги, разменят ги, купуват ги и така нататък. Така че това е обнадеждаващо и да, книгата е начин за общуване с млади хора и между млади хора. Тоест тя може да бъде не просто средство да избягаш от действителността, а повод за по-голям разговор. Има различни видове книги и има различни видове разговори. И Варна Лит, това, което направихме преди няколко години в Варна, беше поразителен пример как може това да се случи. Окей. Господин Карабашлиев, благодаря ви много за този разговор. Ще се радвам за напред в бъдеще да се срещаме винаги по хубави поводи и на литературни събирания. Дай Боже. Благодаря ви много. Благодаря и аз за поканата. Извинявам се. Да. Да съберем само микрофоните. Здравейте. Ще може ли от джобчето? Този микрофон ли? Да. Благодаря ви много. Благодарим. Моля, аз ще ги сваля, да не се притеснявам. Ще го чакат като тъпо хляб. Сигурно.